Какви са папа? Ай, пиджамишка! और पिताना है Karmazı takı. Ver pit kamer can naş saklı bokları. Арам биракър, бе! Ей! Се стреляме, бе! Кой страхливец, бе? Ще ме избия, бе! Я се покажете да ме гръмнем, бе! Da ма фалеш да. О! Аз сега ще ме измисля вас. Янко, Давай, чуваш ли ме, бе? давай стамата. Машко, я ми извикай по имена, те ще се покажат, тапаците ще ги застреляме. Аре, бе, дали ще Я се викай. вържат? Дали ще се вържат, а? Съвържат ми, как няма съвържат? Я викай на Ахмет. Викай на Ахмет. Дай ще пробвай, дай. Ахмет! Ahmet de fikat be. Ей, дай! Arkadaş! Aa! Ahmet. Първата годка. Давай да викам аз на Салито. Сали! Има ли Сали там, бе? Koy tersiz. Сали, бе! Aslan seni koy. Ще ги изтрепим до крак, ей. Какво стана, бе? То сгубиха те праниха, ей! Майко! Momne. Bogare. Сега като тях ще играем с тяхните камъни по тяхната глава. Чакай сега. Сега като тях ще го играем. Чакай малко. Не умирай, не ме оставай сам, бе. Янко търса, Янко там ли, а? Янко. Ами... Аз съм Янко. Какво да им кажа? О! Ага. Ами нямаме, кой го търси? Аз съм Халил. А!